Извинете, че си така мътно. Да. Здравейте на всички. Аз съм Дани. Днес ще ви покажа горе-долу нещата ми от морето, които съм донесъл тук. Нямам се да ви харесате, извинете, ако ми текат сълзи, просто пина съм от топо. Рапан. Въртително миришеща морска звезда. На морето, но не се побойте. Рапанче. Още едно рапанче. Много рапани. Ето това шишенце пълно с брокати и мирички. Долу в описанието ще пиша чиничката. Първо ще напиша чиничката има едно корабче, после на броканчето, после на всички лепанчета. Ето го този 100 нещо. Какви 100 и нещо бе? 20 и нещо или 15, не знам, някакво толкова 100. Издадох се. Добре, ще напиша долу ценичката и да, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте пълнзък нагоре, абонирайте се за канала ми. Влезме в Фейсбук. Да, аз вече имам Фейсбук. Излезте, че го капнам в този клип. Последвайте ме във Фейсбук. Twitter си го изтрих и Инстаграм си го изтрих. И да, надявам се клип ще ви хареса и да.